Здравейте, отново. А, както видяхте, не ни стигна времето. Бъркахме пътя. Нека да започваме да си продължиме. Става тъмно. Това е тъпо. Имаме 2 часа път, 15 минути време. Но видим дали ще успеем. Сега второто видео ще се тегли. Третото сега това е трета част на Evertrek. Втора да е. Третия епизод. Още не знам какво ще кача. Може да имам гост, може да няма. Ще видим. Ще видим дали се събудил. Само да не сбъркаме пътя за втори път. Трябва да внимаваме. Ама мана си е бърз. Малко е като люлчица, ама... Даже ще опитам се преобърна. Ма трябва да го скоростта. Е така, давате винаги път на колегите да имат възможност да се превключат, ако искат. Които не искат, връщат се на лентата и ако дошъл. Ако не, знаете. Малко сега вече... Опа, не гледа пътя. Стана ми малко вече скучно. Мърза ми да снимам. Три видеа, ако успея. Ако не... Живи и здрави. Утре пак 5 видеа и така. Имам доста планове за качване на видеа, но проблема е, че мен малко ми е... Гледайте сега какво се прави! Гледайте какво се прави сега! Когато имате такова нещо, си минавате най-спокойно до тях, няма да направят нищо. Фащам бачи някаква кола се преобърнала. Или май вече минахме. Нямам спомен. А тук ще не са турили такова. Нищо не сте видяли. Нищо не сте видяли. Нищо не сте видяли. Сега стига, защо не са служили. Ако някой той там ще ги боли. Я пуснем дългите, бе. Ще ги пречим на шофьорите, бе. Така трябва да правите, бе. Не, шегувам се. Няма се пробърнем, няма скорост хубава. На 80 няма как да се пробърнете. Трябва да карате с 100 и нещо. И да ви донища, разбира се. Оп! Нищо не стана. Виждате ли, като люлка е? Петдесет минути остава път. Мисля, че ще на две части. Може да е на една, ама... Какво се прави? Добавихме още 2 часа път. Пак не се пробърна. Явно има лек шофьор, ама не се пробърна. Как трябва. Не е превръщалка. Ужас. Моля те. Тук биеме с ръчна.
Не знам. Извай късмет. Така. Да видим. Оп, газ. Газ! Газ! Абе, майка ми теба. Ей, дева да ти е страх, бе. Вещи. Много болно скорят ти към мен, бе, дева. Сега ще направя с хуй двигатели. Те са по-мощни от колите, да, ама... Тук го дърма късмет, не ми се намаля. Добре, имаме късмет. Бати късмет. Бати, казах бати! Бати, какво става, бати? Не става. Ще спрем. Мати, кои спирачки бе, не, например, като вот нямаше справя, направо ще е от друга където. Ще направим една палачинка, като имаше едно ключе, YouTube, един тирджабра. Така, не мога да запари газ, мам. Ма разбира се. Така ще го возим. Возим го. Вече да го возим. Ако има кола зад камион, ще ви покажа, имаше едно видео. Как човек беше засилил, така засилил, як се засилил. Добре, тази магистрал трябва да е запълнена червено. Ако минат на червено няма глоби, трябва да запълня тази магистрала. Ще стане... тук дрифт, тук идвам, гайс, тук идвам. Вадим ръчната и малко закъснях. Закъснях, признавам си, закъснях. Така, например, фашнем бачим Германия коли над 100 бона. Сериозно ли това е камик? Чаквах да е най-нормален краст. Тук така се прави, че да не минеш на кеш полицай. Да намалеш. Опа. Къде трябва да паркираме? Тук пред нас. Някой... Тама казах дрифт, някой пред нас дрифт, Някой пред нас дрифт. Перфектно. Най-добре сме. Да видим какво ще ни даде. Отлично, много ясно. Добре, благодаря, че гледахте. Довиждане.